И да, това дете е пострадало сериозно, дано се намери този, който го е блъснал. Но тази седмица едно дете загуби живота си, защото кара тротинетка. Уви, подобни инциденти зачестяват, като в някои градове превозните средства се конфискуват, а карането им е забранено. Точно за това във Варна са решили да научат жителите на града как да карат тротинетка безопасно. Повече от Емил Дамянов. Сега, Емо, здравей! Здравей, Марина! Електрическите тротинетки стават все по-популярни у нас, но безопасността остава ключов проблем. Именно поредицата от инциденти кара хора като тези, които ще ги покажем сега, да организират кампании и инициативи. Именно такава инициатива са подготвили тук във Варна. Отивам към организаторът на кампанията Петър Дончев. Здравейте! Здравейте! Здравейте на вашите зрители! Господин Дончев, тази седмица дете загуби живота си. Защо се стига до подобни инциденти? Стига се до подобни инциденти, тъй като много от хората карат електрически тротинетки не екипирани и съответно много често карат извън обозначените за това места, т.е. извън велоалеи. Едно от най-важните неща, нали, за безопасността на всеки един водач на електрическо превозно средство е именно надеждната екипировка. Като казахме екипировка, тук виждаме един човек, който е екипиран. Нека да разкажем какво... Да, това е човек, който е екипиран. В момента той има каска, светлоотразителна риза, ръкавици на коленки и на лакътници. Като най-важният компонент от цялата екипировка, това е каската, като тя предпазва до 70% от тежки черепно-мозъчни травми. И в случая съм взел един балон, с който мога да демонстрирам, нали, какво имам предвид. Да, нека да демонстрирам. Да, при евентуално падане обикновено има така наречената ударна и пробивна мощ. Каската има способността да акумулира именно тази пробивна мощ. В случая, ако аз ударя балона по този начин, с голяма площ, енергията на удара тя бива разпределена равномерно към него. Но когато силата на удара е пробивна и акумулирана в една точка, ефектът е именно този. Обикновено е пагубен за човек и нанася тежка черепно-мозъчна травма. Именно и затова, нали, каската е най-важният компонент от облеклото на един водач. Като може да минем и през цялата екипировка, в случая той има светлоотразителна риза, която обикновено подобрява с 50% видимостта при лоши атмосферни условия. Това е за водачите, които са на автомобили. Отделно ръкавиците също са доста ключов компонент, тъй като те намаляват до 30% вероятността водача да изгуби контрол върху електрическата превозна средство. Освен това предпазват и ръцете от тежки наранявания. Това на екипировката обаче, нека да кажем и за правилата на движение. Спазват ли се те? Ами истината е, че за по-голямата част от водачите на електрически тротинетки и въобще не само, може да кажем, че те не ги спазват, карат или прекалено бързо и още повече, когато те са необезопасени. Това е предпоставка, нали, за тежки инциденти. Затова ние препоръчваме, освен задължителната екипировка, което може да се каже, че е 50% от компонента, нали, един водач да е обезопасен, другите 50% са именно да следват законовите изисквания на регулаторните органи. Добре, много ви благодаря. Моля. Още веднъж, който има желание да научи повече за тротинетките и най-вече за това как да се движи безопасно с тях, може да дойде от 18 часа в района на Пантеона в Морската градина във Варна. Марина, обратно към теб. Важна инициатива е това. Емил Дамянов, благодаря ти, че ни разказа за нея. И